Чествате 70 годишнина, какво изпитвате, когато се обърнете назад след толкова десетилетия, ударени на работата с студенти, но и на приятелите и на семейството, ако съдя по надслова на срещата, която се организира в регионалната библиотека? Благодаря. Добри и красиви мигове на слушателите на Радио Шумен. Изпитвам чувство на благодарност, че съм гост на Радио Шумен, на радио, в което винаги съм идвал с удоволствие. Сега повода е красив, хубав, интересен, но все пак да отбележа, не е 20 години, а 70 години. Тези години като че ли вече са години, в които правим равносметка на изминалия път. Тук от моята позиция и от науките, които преподавам, е затвърдено мнението, че децата и младите хора гледат към утрешния ден. Хората в средната възраст гледат към днешния ден, а хората като мен се връщат към миналото и гледат към вчерашния ден. Та, равносметка. Успях ли? Не успях ли? Доколко и как? Доволни ли са хората, които са разтваряли, разгръщали и чели моите книги, статии, студии, монографии, учебници? Доколко и как се умех в хода на тези години да съчетая ангажиментите в семейството към съпруга, към син, към внуци, с работата в университета, с работата в други области, тъй като аз имам изключително сериозен опит в други области, като лектор, научен ръководител, докторанти, специализанти, доколко и как съм успял. Заговорите за една двойствена перспектива, тя е двойствена и за образователната ситуация, защото тя отвежда към следващия ден, опитва да възпита умения и познания, свързани с настоящето, но и с бъдещето. Едновременно с това обаче тя опитва по един дискретен начин да вътвори едни ценности, които пък са познати от миналото и настоящето. Много често в последните месеци и дни се говори за това по някаква форма възпитанието да бъде върнато в образователната система. Това изобщо възможно ли е, при положение, че възпитание и образование са две различни неща и системата, бидейки образователна, трябва ли да натварваме образователно и с възпитателна функция? Да, абсолютно сте прав, поради това, че е невъзможно да се сложи стена, няма значение дали е китайска, дали е кремълска, дали е берлинска, между възпитание и образование. Затова, защото ние изграждаме един цялостен човек. От детенцето в детската ясла, градина, училище, университет, школи, курсови квалификации, ние искаме да създадем един стойностен, цялостен човек, който да притежава както квалификация и образование, така и степен на възпитаност, така и компетенции, така и възможности. Да, в последните години, като че ли тези проблеми, свързаните с възпитанието, останаха на заден план, но аз лично имам собствено на ней го защитавам. Тежестта пада отново на училището, затова защото, за съжаление, ние не получаваме така необходимата и цялостна помощ от страна на семейството, предвид на безкрайно много и сложни проблеми. Безработица, недоимък, глад, мизерия, фалити, много хора трепера за работното си място, други хора работят извънредно и не им остава време да обърнат внимание на своите деца. Така че в училището и възпитателната работа трябва да е редом с учебната. И най-вече един въпрос, който е мъчил нашите предци, колосите на педагогиката, Яна Москоменски, Йохан Хенрик Пестелоци, Жан-Жак Русо. Какви ценности да възпитаваме у децата сега, така щото да им служат в бъдеще? Дали сегашните ценности ще са квалитетни след 20, 30, 50 години? Мога да кажа, че никой не е отговорил на този въпрос до момента, как да бъде. Но така или иначе трябва да формираме определени ценности. Избора на тези ценности все пак трябва да става в плуралистична среда, защото живеем в едно плуралистично общество, което възпитава и дори провокира свободата на своите членове. В този смисъл институциите, били те училище, университет, Министерство на образованието, имат ли право да възпитават в добро и зло, да възпитават в конкретни ценности? И това не е ли риск пък това да се върнем към едни по-тоталитарни времена? В никакъв случай не бива да има натиск към личността на детето. Трябва да има право на свобода и свободен избор. Кои да са му приятелите, кои книги да чете, кои филми да гледа, в какво училище да отиде, каква специалност да има, да се яви или да не се яви на матура, към кое висше учебно заведение да отиде и да не отиде. Нека да има свободен избор. Ние можем само да посочваме, да даваме примери, да помагаме, но не и да насилваме. И тук ще си позволя да запозная нашите слушатели с една изключителна
решителна мисъл на един от най-големите педагози и психолози на 20 век, Василий Сухомлински. Той казва така: процесът на възпитание е като натискане на една пружина. Натискаш, натискаш, тя поема, поема, но в един момент се изплъзва и те удре по ръката и ти чупи ръката, защото не си преценил силата. Та именно това. Нека да съветваме, нека да подпомагаме, нека да бъдем консултанти, нека да бъдем медиатори, нека да бъдем помощници, но да оставим нещата в ръцете на децата. Не бива да мислим, че 15, 16, 17 годишните в юношеска възраст нямат право на мнение и на избор. Ето един такъв момент. Министерството би могло да даде някакви наставления, указания, препоръки, а вече към конкретното дете, колегите, педагози, учители могат да подходят съобразно това дете. Няма среден ученик. Винаги съм питал и колеги от министерството, и от РУО, и учители, и директори, покажете ми един среден ученик. Е, не мога да покажа, защото няма определение за среден ученик. Човекът винаги е индивид и той би трябвало да бъде в центъра на педагогическата ситуация. В това няма две мнения като че. Точно така. В центъра на тази ситуация е личността на детето, изграждащата се личност, която търси нашата помощ. Детето разбира, че му липсват много неща поради възраст, поради неумение, поради незнание. И когато му дадеш правилната насока, детето отива в онази посока, в която ще даде обилни плодове. Понеже говорите за педагогическата ситуация, до някъде и в близост за разбирането и от страна, да речем, на един френски интелектуалец Мишел Фуко, той, говорейки за дисциплината и дисциплиниращите институции, се спира и на училището, и на затвора, и на клиниката, и на болницата. От друга страна, обаче, вие пък упорито говорите за свобода, когато говорите за педагогика. Лесно ли се случва в България, която десетилетно има опит в несвободата, в това число и в образователните структури? Трудно се прощаваме с наслоенията на времето. Трудно се прощаваме с всички онези моменти на тоталитарното общество, които деформираха съзнанието на милиони хора, които бяха принудени да слугуват на един режим, в който можещия и знаещия беше онзи отгоре и той даваше наставленията. Но ето, че вече в училище навлизат и навлязоха много млади хора, а хора с бакалавърска, магистърска степен, хора с докторски степени, хора модерно мислещи, а хора, които познават чуждите педагогически идеи. Аз, да се призная, например, като студент, не бях държал в ръцете си произведения на Фройд, затова защото те, произведенията не се даваха на студентите, а имаха достъп само преподаватели. А сега абсолютно цялата световна педагогическа, психологическа, социологическа, философска мисъл е на лице и човек може да съпостави своите възгледи с тези на водещите хора. А колкото до Мишел Фуко, той е един грандиозен учен, един новатор, един връх в световната и философия, и социология, и политология, и педагогика, и психология, и неговите идеи се експлоатират изключително добре, не само във Франция, и в редица държави в Западна Европа. Да разбираме, че не сте песимист за развитието на образователните институции в България и за висшето образование, въпреки че към момента българските университети не вземат челни места в нито една класация за висше образование по света. Така, много малка държава сме, с кратка история, затова защото ако сравним най-старите университети, те са на по 7-800 години, а нашия е на 130 години, на 140 години най-стария. Та ето липсва ни история. Но така е или иначе време напред. Софийския университет има място сред първата 1000 броя университети. Аз съм оптимист. Оптимист съм по принцип. Поначало като личност, като човек, като педагог съм оптимист и вярвам, че доброто идва и че то ще бъде дело на тези, които в момента са в училище и в университетите, които ще изнесат в практиката тези нови идеи, тези идеи за хармония, тези идеи за доброта, милосърдие, човечност, за една висока култура, за да върви напред. Че има рецидиви, има, но бих попитал абсолютно всеки от слушателите, къде няма рецидиви, в коя област на света няма рецидиви. Има навсякъде, и във всяка държава, и във всяка област, и в образованието. Но вижте, ето последните няколко
няколко години, заостреното внимание към образованието, желанието да влезат нови хора, повишаването на позицията на учителя, защо да поставим на последно място и увеличението на заплащането, и отпуските, и бонусите. Всичко това ще доведе в училище нови хора, хора с едно ново модерно мислене. Хора, на които вие имате доверие, да дойде системата доверие, да им се довери. И с удоволствие работя с студенти, бъдещи учители, старая се да им посоча прекрасните неща в училище, работа с децата, разбира се, да им посоча и какви опасности ги чакат по време на професионалния им път, за да са готови да ги преодолеят, тъй като това е трънлив път. Това не е асфалт или мрамор, по който се върви, а има и пречки, има и слабости, има и трудности, има и конфликти между родители, учители и деца. И аз обичам и това да казвам, когато работя и говоря с хора в тази област. В триъгълника родители, учители, деца има загинали повече хора и повече изкривени съдби, отколкото в онзи знаменит Бермудски триъгълник.